Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството. Футболен клуб Спорт Вилаж в град Сандански е третият клуб в Благоевградска област, който сформира женски футболен отбор. След над 10 години пауза в община Сандански отново ще има женски футбол. За треньора Методи Тушев проявения интерес от момичетата към игра като футбола е повод за радост и още по-голяма мотивация за развитието на клуба. На първа тренировка се събраха 19 дечица, 19 девойки. Днеска пак така има още 2-3 момичета, смисъл като нови, нали, записани. И така, смисъл се радвам, че тази, смисъл това нещо така го реализирахме, защото в града нямаше такова нещо до сега. И така съм много щастлив с нашия екип, с другите треньори, че го, смисъл, че го реализирахме, да, че направихме това нещо. Има ли някаква разлика в тренировките между момчета и момичета? Еми да, има смисъл. Самите натоварвания, самите натоварвания са малко по-слабички, но като цяло упражненията са едни и същи. Смисъл, но нали, стопки се работи и така, общо взето това е. Проявяват интерес към тренировките момичетата, стараят ли се да изпълняват стриктно вашите изисквания? Много са стриктни, даже съм така много очарован първата тренировка. Слушат, искат така да се научат, което е похвално и така да върват напред. Девойките, които тренират, са до 15 годишна възраст. Те също са толкова ентусиазирани и упорити в тренировките и дават всичко от себе си. Как решихте да се запишете да играете женски футбол? Еми, от доста отдавна искам да се запиша и когато видях, че има възможност, се записах. Ами то е ясно така, просто отдавна, още от малка казвах на нашите да ме запишат на футбол, обаче казваха, че има само мъжки отбори, няма женски, няма как. Харесвате футбол, кой ви е любимият отбор? Еми ЦСКА. ЦСКА. По думите на треньора Методи Тушев, запитванията за женски отбор не спират, въпреки че вече отбора е сформиран. Енергията, мотивацията и волята, която момичетата показват по време на тренировките, със сигурност ще ги отведе и до женските първенства, където ще могат да покажат своите футболни умения. Стани наш абонат. Цифрова телевизия и високоскоростен оптичен интернет. Нет Плюс. Сигурни в качеството.